Човек направо може да полудее с тия телефонни връзки. Сега ще видим как един зрител направо получи раздвоение на личността, след като се свърза с едно предаване. Можа да си поговори с Милен Цветков, но за това пък успя да се скара със себе си. И така, здравей България и нова телевизия. Здравей България. Ало? Да. Ало? Да. Здравейте. Здраве желаем. Здраве желаем. Моля, спрете звука на телевизора, слушайте и говорете само в телефонната слушалка, за да се разберем. Ало? Ало, да, чувам ви. Ами някой друг се обажда, бе. Какво да направим сега? Свързали сте се двамата наведнъж. Единият да затвори. Кой? Аз съм по-напред. Кой се обажда там? Не е вярно. Не е вярно. Затвори телефона. Не му се карай. Няма да го затвориш, защото аз съм първия. Ти затвори телефона, после се обадиш. Първия си. Да, много здраве имаш ти. Много си мераклия ти, бе. Кой ще говориш? Аз ще говоря за войната. Тъй, запасчета взимат ли? Запас. Събират запас сега. Уважаеми зрители, това, което чувате в момента е разговор между двама зрители на предаването Здравей България, които си комуникират. За съжаление, поради техническа невъзможност не можем да чуем репликите на другия, но по репликите на този, който се чува, може да се ориентирате какво му казва другия. Добре, аз ще слушам тогава, хайде. Айде, слушай, ама другия ние не го чуваме. Затова говори ти. Аз ли? Да. Добре, аз ще говоря тогава. Да. Добре, господин Цветков. Да, слушам. Той пак се обажда, бе. Кой? Той пак се обажда. Аз седе. Репликира ли? Пак се обажда, бе, господин Цветков. Ма какво казва? Дай го той пак се като аз викам, той ми вика на мен Цветков да говоря, пък той пак се обажда. Случват се и такива работи. Аз седе. Айде сега слушам ви вас. Аз ли ще говоря? Да. Добре. Айде.